повикаш и певците. Кои са те? Твоите добри чувства и желания. Ще кажеш: елате да запеем, да служим на Господа в този издигнат храм. И тогава ще дойде Христос. И като намери това събрание свободно от онези, които продаваха в него гълъби и тем подобни, изпъдени навън от него, той ще каже: мир вам! Дойде денят на вашето възкресение. Днес ще бъдете с мен в рай.